Здравейте, новият апдейт на моят работен сет, Кристиан сет. Част 2 е почти завършен. Днес ще имате възможност да чуете цигулката, която направих. Тя се използва предимно за българска народна музика, както и за ромска музика, за румънска музика, за сръбска, за всичко става. В другите видеа ще имате възможност да чуете и другите бленди и стилове. И скоро ще бъде направено цялостното видео, в което ще покажа абсолютно всичко.